Ето, първа междинна спирка. Вече, въпреки задръстването в Кресна и половин час чакане, превиших няколко пъти скоростта, признавам си, но го направих умишлено, за да се види реалния разход на гориво, а не да му обвинява, че карам само с 120, 130, 140. Малко отгоре минахме, но въпреки това дава перфектен разход автомобила. Заповядайте в Cars.bg. Имаме няколко автомобила, осигурили сме пълна поддръжка на колите, гаранция. Очакваме ви.